И здравейте, приятели, и добре дошли в следващия клип на Clash Masters. Днес ще играем на Clash Royale. Искам да ви покажа няколко стратегии с новата Legendary карта, която не сме спечелили. Размених профил за нея и тя е Sparky. Да, Sparky. Ще покажа малко в тренинг кампа. Няма да атакувам в лигата, защото бях 2000 купи и паднах доста. Защото исках да се науча да играя с Sparky, но още не съм го усвоил. И да ви ги покажа. Така, good luck. Това е по същия начин. Пускаме най-евтините карти, за да се увидят място. Пускаме си стрелите. Оу! И Sparky-то дойде. Първата стратегия е: гигантът е танк, а отзад Sparky-то троши яко кулата. Чакаме само да зареди до 10, за да стане по-бързо. Ще атакуваме от тази кула, защото Бейби Дракона ще ни пречи. Пускаме гиганта. Изчакваме за Sparky-то. Ето, пускаме и Sparky-то, но тук сега може би ще ни убият Sparky-то. Ау, той удари. Сега чакаме го да зареди. Пускаме си нещо да го барани. Добре, Sparky-то ни зареди и сега е време за удар от Sparky-то, но Запад пречи. Взехме кулата, сега пускаме един Уис, също за да предпазва. Добре, тук го вземаме 3-0. Да, вземаме го 3-0. Само пускаме нашата мускетарка и бум, бум, 3-0. Сега ще ви покажа втората стратегийка. Няма да играя в лигата, казах. Така. Оп, само да погледна. Имам Donation Countdown, защото Countdown, или както е там. Защото този профил беше в друг клан и аз преди малко влезнах. Колко? Преди малко, преди час. Да, сега трябва да дойде реда на Sparky-то. Да правим така. Сега ще покажа с Skeleton Army как се получава Sparky с гигант и Skeleton Army. Да ви харесат тези стратегии. Ако искате още, може да ни пишете в коментарите. Добре, само изчакваме да стане 10. И пускаме. Изчакваме за Sparky-то. Пускаме. И сега е ред на Skeleton Army-тата. Така, леко поспамваме. Ето, той беше заредило. Ох, тук Skeleton Army-то ми изчезна. Беше за 3-то, буф. Видяхте как се получава Skeleton Army. Когато не ви пуснат зап на Skeleton Army-то, то пази. Добре, сега няма да мога да го взема, може би от 3 удара на Sparky-то, защото бавно зарежда. Но го взех. Не знам как, но го взех. Не забравяйте, ако този видеоклип ви е харесал и искате още такива стратегии с Legendary карти и не само с Legendary, може да ни пишете долу в коментарите. И чао!